Miss Arkansas. Сами Шилдс. 21-годишната блондинка е студентка в университета в Арканзас. Висока е 172 см, тежи 54 кг и обича изчистените черни рокли. И още нещо интересно за нея. Живо се интересува от политиката и управлението на страната си, както ясно пролича и по време на конкурса за красота. Ако се опитваш да бъдеш лидер на свободния свят, значи всичко, което казваш или правиш, има значение. Всички твои действия трябва да са на най-високо ниво. За нещастие, медиите обичат да правят сензация от всичко и е трудно да се каже кое е истина и кое е измислен скандал. Шилдс, чието участие в надпреварата мина под лозунга «Храни се правилно, живей по-добре», получи короната от миналогодишната победителка Бети Кантрел. Новата Мис Америка получава $50 000 в брой и се покриват разходите и за следващата една година.